Здравейте, Толи. Много се радвам, че си срещу мен. Аз също. Стар приятел, съученик. И тук в Созопол аз вече проведох няколко интервюта с наши изтъкнати творци. Сега ти си срещу нас и веднага ти казвам темата за тази година. Разговаряме около подрастващите. Хората, които се занимават с изкуство. Върви една мълва, че завършилите консерватория, които могат прилично да държат инструмента или гласа си, да напускат страната, така че ярките ни, силните ни таланти отиват да работят някъде другаде по обясними причини. Така ли, според теб? Така е. Така е. За щастие така, за жалост е така, защото има две тези. Докато продължава това не пести думите. Казвай ги с точните имена. Не. Продължава тази липса на културност, на необразованост, това положение. Просто в момента ми се блъскат страшно много мисли и погледи и затова не мога да изляза от задръстването в собственото ми. Така да, аз мога да ти помогна. Така, знаеш какво става примерно с оркестрите в България? Знаеш какво се случи в последните години? Знаеш измишлятините симфониети, събиране и разделяне на опери на симфонични оркестри. Такова в пълен хаос, безумие някакво, което се извършва. Това е една от причините, нали? Разбира се. Да не говорим за заплащането на тези хора, които работят в тази сфера. Виждаш ли изход? Разбира се. Просто самото положение, задълбочаване на кризата, това сриване, което в момента сме свидетели, то ще доведе до необходимост от по-висока образованост или от едно качествено друго равнище и на управление на държавата. Защото там тръгва всичкото. В няколкото поредни правителства последни, аз лично наблюдавам все по-ниско равнище на образование и култура. Искаш да кажа, че колкото по-бързо се сринем до дъното, толкова по-добре. То просто ние натам си вървиме. Аз не знам дали ще стане бързо или по-бавно, но то трябва да се изтърпи цялата обстановката. Не знам дали е революционна или не. И това някак си... Аз не обичам революционните приказки. Положение. Просто аз съм такъв човек. Мисля, че всичко може да се реши на базата на хладния разум, на логичното мислене. Аз съм смаян от факта, че България се оказва една дълбока дупка, един пресъхнат кладенец на картата на Европа и на картата дори на света. Защото при това положение, при което ние се намираме в момента, заминаването на нашите възпитаници, например, на Музикалната академия в чужбина е един много позитивен факт, защото по този начин те се съхраняват. Това е за самите тях и за Европа. И за Европа, да. За самите тях и за нас. Защото когато тук се появят условия за нормализиране. Да, те ще се върнат. Мислиш? Абсолютно. Много хора се връщат, така или иначе, връщат се. Ти преподаваш в Бразилия все още ли или не? Преподавам. Како не смятам по следните 2 години,
вече някак се уморих от това пътуване. Дългото пътуване ме уморява изключително. Много ми трябва много дни за възстановяване после. Кажи две думи, каква е там системата на обучение? Системата на обучение е едно... Самото общество е различно там. Там с развитие на аз бих говорил по-скоро и за Австралия, но да кажем в Бразилия е една млада държава по население и с страхотна грижа за образованието. Това цели програми, там, които къде изтичат пари през дупките, къде отиват на мястото си, къде наистина помагат. Там имаме създадено много добро средно съсловие, което се движи, той което се определя от месечния доход на хората. И това са много милиони души. Това е може би над 50%. Имат средно съсловие, имат изключително богати хора и точно толкова много бедни. Изключително бедни. Но общо взето демографският план показва, че средното съсловие, което е разделено и то на много подсъсловие. Не, според доходите, не мога да се сета по-но, примерно от $900 месечна заплата нагоре вече се смяташ в това съсловие, може би от по-бедната му част или от $1000 нагоре, до някъде до 30 000, оттам нататък вече са богати. Богаташи. Това са много богатите хора. Има едни национални програми, но те имат ресурс. Първо, икономиката им се развива страхотно. Бразилия вече влиза в Г8 и то безспорно като една от най-богатите индустриални държави. Значи хаоса, който имат в големите градове, който е за сега непреодолим за тях, им помага по-скоро, отколкото нещо да разлага или после вади на масата острите проблеми. Ние тук в България, сравнявайки с тях, на мен ми звучи изключително обидно, че живея в най-бедната държава на Европа. И това просто не ми или на европейската общност, не знам точно как е, но най-бедната, така или иначе. Добре, ето нека да вземем, понеже говорим за подрастващите, нека да вземем твоя син, който снощи направи един страхотен концерт тук. Какъв беше неговия път? Ако аз като един дългогодишен професор в Музикалната академия, считайки се за учител точно в широкия смисъл на тази дума, продължавайки предишната ни тема, се сложа някъде в съсловията в България, аз изглеждам хич не е общо живеещ човек, защото попадам в някаква зона на средно съсловие в горната му част. Един вид интелектуалец университетски, който има много ангажименти, много работа. Така е, ти преподаваш в Бразилия, Австралия, въобще е така. Ти си заслужил място деца. Не само там, и на още много места, но само дума не е в печеленето на пари или на нещо друго. Сина ми и дъщеря ми са виждали това, което аз съм правил. Те имат този, може би, заразителен пример. Може би в моите думи сега звучи някакво задоволство от това, което съм, което правя, но аз действително си харесвам от миналия живот с всичките му грешки и успехи и катастрофи, каквото искаш вътре. Всичко това е било логично случило се нещо, така че аз не съм имал никога
повод да обвинявам когото и да е за това, което не съм харесвал, просто винаги съм бил аз виновен. И моите деца са възпитани в този смисъл на това чувство на лична отговорност, на това да си държат живота, те юздите на живота си в собствените си ръце. Да, ма ти на 5-6-7 години си ги сложил на инструмента, нали? Да, това е... дори понякога си казвам, аз нали не сбърках, защото те се оказват в процеса, че имат и други качества, не само да бъдат музиканти, много неща да бъдат. Но когато един човек е добре образован, оказал се с изключителна фантазия човек, с изобретателност и с всякакви такива неща, но най-вече лично отговорен. Това е много важно нещо. Така че с нощния концерт е резултат от неговата работа с моя помощ, разбира се, но аз съм се грижил не само да го науча начало да свири, не само да се повлече той по моят челов ентусиазъм, ами и съм вложил много усилия в това той да бъде на всякакви майсторски класове при важни за него преподаватели и всъщност той много добре знае реалното равнище на татко си, на музикалната академия, защото се сравнява всичко това с академиите в Кронберг, в Holland Music Session има един голям фестивал, който се занимава да избирате една година при това правят прослушване, за да дадат стипендии. Понякога имаме стипендии, понякога нямаме стипендии. Като нямаме стипендии, се оправяме финансово, което никак не е лесно. Ето сега последните му специализации са свързани с Наталия Шаховская в Мадрид, в школата на... Повтори името. Наталия Шаховская. Шаховская. Пише Шаховская се пише. Шаховская. Това е любимата ученичка, асистентка на Ростропович. От много години аз я познавам още от 70-те години, началото в Москва. Тя е лауреат на конкурса Чайковски. И целият педагогически имидж на Ростропович се дължи на нея. Така или иначе, не че го подценявам него, но тя вършила много учебната работа в класа му и така нататък. Това е огромен шанс, нали? Разбира се, но цената на едно такова попадане там струва 18 000 евро на година. Таксата, за да можеш да седиш там. Просто да влезеш да те приемат, а като те приемат и вече искаш да учиш, да платиш тази такса. Явиха се 60 души, имаше 2 стипендии. Такива той взе едната. И аз разбрах това 2 часа след като той беше минал, докато излезам да се източат останалите, да мина. Така че ми беше много тежко. Защото по-вероятно беше да не вземе стипендия, защото бяха страшно много, откъде ли не. И така. Добре, нека се върне на наша почва. Не, става дума точно за това. Сега той е на наша почва тук, още продължава тази специализация там, която му носи много така, позитиви. И в момента е докторант в нашата академия, с много интересна докторска тема, но всичко това всичко това го води отзад. Но и той може. Той може, да. Разбира се. Но и сега, когато и да попиташ в академията, да ще кажа, че това е най-добрия. От години наред той се води за най-добрия. Няма
въобще няма спор за тази работа. Аз нямам никакво усещане за някаква родственост там или нещо такова да става. Искам да те попитам, понеже сме стегнати сме в това интервю за интернет, все пак, разбираш ли? Да. Аз искам да те попитам, той е в същата връзка. Какво ще кажеш на родителите тук, нашите родители, които гледат децата с интернета, с таблетите, с чалгите, с всичко? Просто кажи какво. Ами аз непрекъснато казвам. Аз непрекъснато им казвам. Първо, те ако не знаят, добре да научат, че първо, всяко дете, което се занимава с някакъв музикален инструмент, от тези ренесансовите, класическите, така наречени, в него много по-бързо се развиват интелектуални качества, рефлексите му се подобряват страхотно. То се учи на дисциплина, то се учи на някакъв порядък. Това ежедневно, дето го казват мъчение, аз го слагам винаги в кавички на децата без детство. Глупости, молят се, деца без детство. Няма такова нещо. Но става дума, че това изисква малко усилия от родителите и ако родителите не са достатъчно отговорни, после нека да не се сърдат на никого. Защото не може в една Австралия всяко дете по програма трябва да свири на класически инструменти. Това са много. В Бразилия е същата работа. Не, че е задължително, защото те могат и да пеят, могат и да правят нещо друго, но задължително се изучават изкуства и това е през цялото учене. Не както сега тук, ако учиме до 7-ми клас, след това изчезват рисуване и всичко това, мисля, че е така. Да не говорим как се преподават. Изобщо. Това са така наречените свободни часове, не? Няма какво правим. Днес малко си починем сега. Каква хубава програма е днеска. Рисуване, пеене, физическо. Да, физическо е нещо. Така че това е първото нещо. Ама ти представяш, че това изисква някаква материалност, някакви възможности на тези хора. Защото те, ако наистина са дълбоко притеснени, какво ще правим, и никой не им помага на тази тема. Училищата нямат инструменти, които да предоставят на децата, които не е задължително да стават музиканти, но е задължително да минат през тази система на обучение. Това вътрешно интелектуално развитие. Те ще бъдат после една бъдеща публика. Всяка година на откриването на учебната година, която сега предстои скоро, аз събирам там разни студенти, наши, и при откриването, и понякога аз говоря и не, но винаги намирам начин да им кажа, че те не трябва да се чувстват пренебрегнати, не трябва да се чувстват второ качество потиснати, напротив, то е обратното, тъй като глобалното интернет село в момента, в което ние се намираме, се движи от все по-малък процент хора с увеличаването на населението на Земята, с силно развитие и интелектуални способности. Да не споменавам Бил Гейтс или някой от тези такъв тип хора, които дърпат обществото напред. Така или иначе, за добро или за лошо не знам, но това е факт. Това са хората от елита, интелектуалния, където влизат всички учени, физици, химици, астрономи, какво ти мине през ума. Всички големи артисти, холивудските, дори плеяда от звезди, които имат такова излъчване, което въздейства на хората. Или руски, или не знам какви френски актьори, или английското кино. Аз обожавам английско кино. Винаги е много финно направено нещо. Това е безспорен елит на обществото. Към него влизат музикантите също. Това са няколкото големи световни оркестри, няколкото страхотни диригенти. Защото те наистина не са много. В масово, в глобален мащаб това обедняване на духовно обедняване е факт. Виж, само аз не искам да кажа, че
поп-музиката е ниско качество и там има много високи образци, но тя влиза винаги в вариететната, забавната зона от живота на човека. Просто е така. Високото ренесансово класическо изкуство изисква съучастие в това, което отишъл да слуша, изиска познание. Ти не можеш да отидеш на опера на Вагнер без да знаеш... Да си се подготвя за това. Разбира се, безмислено да отидеш. Там ти ще заспиш някъде, ако така отидеш. И където и да е. Дали е в София, дали е в Байройт, няма никакво значение. Аз много се радвам на това, което става в Софийската опера. И така или иначе... Кажи и финално изречение за подрастващите. Скъпи родители на подрастващи, че светът на музиката е едно безкрайно красиво, ценно и слънчево кътче в нашите души. И аз с много малко изключен, много мъничък процент виждам някои хора, които след 10-15 години да не са щастливи за това, че са в този занаят или професия, или както искате да го кажа, в този тип изкуство. А тези, които са нещастни, просто са направили грешка и грешките са винаги малко. Те са много малко. Така че, независимо, че да обучаваш едно дете, да му купиш цигулка, да поддържаш лък, струни, не знам какво всичко това струва скъпо, те ноти да се купуват, си струва, защото толкова красиви неща ми минават през да видиш твоето дете, което да те дарява с любов, не с успешна кариера. Но това ще стане през поне по-моему. Ако детето се занимава интензивно с изкуство, това е по-вероятно да се случи. Да имаш любов от децата си. Много ти благодаря. Това беше прекрасно за финал, Толи. Бъди здрав, всичко хубаво и успех на децата ти. Благодаря, аз също.